Evo dersen. Ben o daha ne olur sana? Ben o daha ne olur? Koyun. Ben daha zor sen. Ne? Ben zakaza. Ne? Uzat. Давай, дигай ги, той ги прави. Е, тук напред да му отслабя малко, че взем да хукнеш. Правиш малко на бъде. А, застата я. Застата я. Пак по-идя къде е. Чай, къде е когера? Имаш ли? Чай, той тук не бъде по-близко. Не, какво правят преди, направо поворка си. Не, екстремно. Шарам, скочи. Бъка. Клещи имаме ли се? Не може да. Ребе лунгел. Что это?